Здравейте всички, аз съм Зарко The Magic, а това е следващият ми фокус и нека да започваме. Един зрител си избира карта, примерно тази, и трябва да я запомня. След което аз се прибирам в тестето, ето така, ще цепя, примерно толкова карти и ще размеся картите. Ето. С един ръфъл шъфъл също. И сега ще обръщам карти нагоре-надолу, като зрителя ми казва кога спра. Стоп, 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 стоп и тази последователно отгоре. Сега ви показвам картите. Има карти, ето, гръб към лице. Има карти, лице към гръб. И има карти, гръб към гръб. Сега всички карти бяха разбъркани, но само с едно щракване. Ето, сега ще ви покажа. Всички са обърнати. Всички карти са обърнати. Без една, която карта е на зрителя. Така как става този трик? Много е лесен. И зрител си избира карта, примерно тази. Запомня я, вие слагате в тестето, ето, и поддържате брейк. Брейк означава да поддържате малко карти. Ето, това е брейк. След което вземете толкова карти от брейка и ги слагате. Това прави картата да е най-отгоре на тестето. Но на нас си трябва да е най-отдолу. А то как става? Ами, вземаме малко карти, по обичайен начин разбъркваме и като станат малко, с палец предърпваме карта по карта. След което може и с един ръфъл шъфъл, но гледайте да запазите долната карта. Ето. Ето, запазихме долната карта. Добре. И сега това е произволно, съвсем произволно е, нагоре и надолу картите. Няма значение колко ще са. Гледайте сега пък да не са всичките. И най-долната карта, която е на зрителя, трябва да я сложите, както е така, най-отгоре. Просто казвате, ми тая е най-отгоре. И сега показвате, че има карти гръб към лице, лице към гръб и казвате, има карти гръб към гръб. Ето ги. И вие какво правите сега? Взимате картата, която е на зрителя, ето, и я слагате ето така, отгоре. И така всички карти си идват на мястото. Разбрахте ли? Значи показвате, ето сега има карти гръб към гръб и тази, която е на зрителя, я слагате отгоре. И така, само като щракна с пръсти, всички карти ще са обърнати. Ето, всички карти са обърнати. Без една, която е на зрителя. Това беше моят фокус. Надявам се да ви е харесало. Коментирайте, абонирайте се и чао!